Този тренд на компании, създаващи етер хазна, е продиктуван от очакваното приемане от Конгреса на закона за стейблкоините. The ayes are 294 and the nays are 134. The bill is passed. Without objection, a motion to reconsider is laid on the table. Това ще позволи на големите американски банки да създадат свои стейблкоини, които се очакват да бъдат генерирани или минтнати на Етериум. Банките ще инвестират в етер, защото той играе ключова роля в инфраструктурата на мрежата и го прави критичен за сигурността на стейблкоините и също така им осигурява допълнителна доходност. Всички тези компании, създаващи корпоративна хазна базирана на Етериум, бързат да изпреварят предстоящият ръст в търсенето на монетата етер. Освен това, закупуването и стейкването, т.е. заключването на голямо количество етер, намалява монетите в обращение, което ще увеличи недостига на етер и ще предизвика допълнителен ценови натиск нагоре и надясно.